Чакай, Корема, не, да. той е усукане, през корема. За корема е. Не, Да. Това е за корема. Снимай го бързо. Снимам го. Снимаш ли го? Снимам го. Снимам го. Не, през корема минава. Не, за корема е воблер. Аз го Те ли? Видя ли го? Да. Тогава много внимателно трябва да се вади. Дай ми го на сам, аз ще го. Снимаш ли? Снимам да. През рамото. Не трябва така да пляска. Той трудно ще му изкара главата. Точно за корема е това. И аз се качи от сам, ако искаш. Или... С ръкавица няма ли да стане? Няма, ако му трябва да му покажеш главата. Аз няма да го убивам, аз ще вкарам под филете. Ти в случая няма да му не можеш да му покажеш главата. Аз това го прибирам. Директно. Главата си прави трофей. Ало, Жора.